Isso seria isso. Ja, okay, cool. Ah, mislim, sem zelo to, vidjeti li go. Vidjeti li go. A, izvinjaj, to donesli, a donesu čuva za sled. Baj, bez ozirbi, te ne su pravila. Da, mislim, še je ovdje istirio, da ti gledam se jedno je bil iznasilen. Ne, to je bilo Titanic za 100 pa. Ne, gledamo je toalet za 100 pa. Виждате ли, той е изкокорен, то... Да сказав, to be something wrong with this guy. Виж го, друга има някакъв странен мустак. Гледай го, той е мустак. Видя ли, чува и виж. А другия бандит беше... Виж го, няма очи, има някаква лента на главата. Някакъв терминат, някакъв супер бел... Вижте, Франкенштайн го изрита... Франкенштайн го изритаха в топките. Бум! Не, аз шъпвам, ай га, шъпвам, ай га. Та игра е само рафала да се смееш. Да. Е, да ме подадоха, аз даже не съм. Вижте, вижте го този изрод отгоре. Какъв е този? Вижте... Пихата. Не са. А ти му мразвам, не си. Това е експанжена на FIFA 2011. Death and Field. Не, виждате ли го няколко кореният човек? Какво му има на той? Бъде, бъде, слос! Бъде, сега така, гледай, стрелях топката с корен. Което е идиот, деца, пъргаля. О, гледай, сега го, е, ма, окей, фанък. О, мага, розовите ще вкарат. С розовите топки. Ма, мах ли се... Е, видяхте ли, панч? Да, ето и каза, кой вкара? Че? Трябва сега да компенсирате. Давай, Ники, без лигаване. Взе лигаване, човек. Сега трябва да ги лъжа. Гол! Ихе! Не му изпих, черва! Видахте ли колко си му полетя топката? Ооо! Как ги чесвам? Пазете това лудия! Внимавайте! Дай да видим! Видяхте ли какви са му големи очите? Кой знае да колко градуса вижда? Любо, ко! Сигурно, докато гледа напред, вижда почти за себе си. Аре, аз съм готова. И ето така ви отново се... Отново се... Това си танцува. Ники упражнява да родите си такси. Вижте... Вижте, Кьора вие ще ви вкара пак. Вижте... Да, и гледа кръстосно, виждате ли? Той така се фокусира само върху топката. Ей, горя, внимайте, той има голям рейндж в завиждане. Какво обихте? Кьора ви обихме! Ама Кьора ви е до вас! А, Кьора ви е! Его бе, его там! Той е врата! От кога той стана врата? Не бе, често вижте има още един Кьора ви там. Не, он е някакъв... Ой, бит назад! Он е някакъв най-бич! Кръв, че не му са... Има... Има най-бич! Бата, ви вкапа си! Лесно, ти едва вратата и пъхай топката във вратата. Бай си сложите. Люба, подай на мене. Внимавайте, той е опасен там. Виж го кът... Виж го кът някакъв регистриран секс-офендър прилича. А, е, лудя съм! Тежка е смазала, то лудя съм! Внимавайте, тоя дет има нещо, но лицето си идва. Виж, той няма очи, само някакви малки... Някакви малки мустачки. Да, той
Той кът-кътка си ромсеща с мустаците си само. Изгледа, сякаш има поличка от тука. Розова поличка. Виж, сякаш имат розови полички. Ай, не виждам, а след и се приближа. Забравяш, че бягането им е буквално 3 фрейма. Да. Десен крак отпреде, седене на едно място, ляв крак отпреде. Това е цялото бягане. Това е цялата анимация на бягането. 3 фрейма, които се повтарят. Трябва, Тален, как ще вкажа колко? Не възможно да вкажа. Това е за детето сещам. Трябва най-игра. Айрон, какво беше? Айрон Хокис ли? Видахте ли, то пак изби с Файер Панч. О, убих го! И вратаря му взе топките. А в топката. Някой забравя, че то не е мигнал през цялата игра. Винаги е така. Не, често, просто продължава напред. Знай си работата. Не, очи, що на човек е тоя. Това е Охилия. Между другото, забравя се много и странен. Просто бяга напред, знае какво трябва да прави и даже не мига. Толкова е съсредоточен. И винаги е някакъв изцъклен. Ба, чети човека само горите в топката и пак не могат да вземете топката. Да продължа. Его, сам ще ви бие, сам ще ви бие. Той машина. Нашия вратар е някакъв визор от него. Футболистите го убиват. Някакъв играч от съперниците. И вратаря му режи. Ба, човек, изритът е сляп човек. И виж, сега ще ви вкарам гол. Ей, така ще чуя като ходите. Ба, кой ми се фърлиш на... Гол! Ей, шо беше! Гледай, топката са пътли си! Ба, това е бухъл, посеки! Ооо, шит! Играта свърши, как видяхме какво не засилваше мъртвия труп.